Ура, ние сега да губихме, нали знаете? А? Любиме тайдра! Абе, ти нищо не разбираш. Сега ще виж как ще ги бием. Добре. Константин, не спри тъпото аниме, бе. Няма начин! Претирам, как се казва това аниме? Токио Гол. Абе, Токио Гол. Еба ти тъпото. Гледай бързи и яростни, бе. Стига с това Токио Гол. Той гледа с анимация на бързи и яростни. Не, гледа анимация на... Не, това не е анимация, а аниме. Има много голяма разлика! Да, едното е за малки деца, другото е за малко по-големи деца. Абе, за деца. А кино, защо да си бъдеш да гледаш игралния филм? Защото няма игрален филм. Има игрален филм, обаче той е тъп. А, значи анимета е твой. Хора, ама си минал, си спаде, нали интересно на края, като дойде Вин Дизел, как си звезда. Абе не, какъв Вин Дизел, бъде фак! Това не е по бързи яростни, а е некто измислено. Измишлотина, бе. Бебешорщина. Не знам, но те му гибе. Айте, бързо, хора, първяйте ме Дорна Срин. Добре. А първата магия ето. Не. Кюто е. Напротив, ето е. Е, брат, сори, кюто е. Епа, ето. Браве, кюто е. Абе, кюто е, бе. А, кюто ето е. И кюто ти смене на ботам. Бе, кюто е, бе. Бе, кюто може да го мислиш много весно. Ето, няма да го мислиш, защото вече не ги слова. Това ги слова за 3 секунди. Верно ли? Абе чакай бе, аз имам скин на тая, що не си го сложих? Тук има тъпи хора. Да, начало спе. Мами, само ли ми сведете какво можна, извините я. А? Епа, да, сам. Ти като си ги сваляш от шеги.com. Добре бе, аре, шеги.bg. Това бати. Защото не си пълни. Така става. Защо има три пълни берет от нас? Чакайте, аз това гледам, защо са три ма? Защо берет от нас? Плашиш ги с облика си. Не, некои се рекламна. И миенто се пълна. Перфектно. О, си те ме портира! А, верно. Скил левел мастер, скил левел мастер. Скил левел овър 1000. Българ англиш. Бастър си добър, чука. Бастър англиш. Ще се реколна, за да... Да, супер, ма та горе ще умре. Те са много мазни, бе! Абсолютно! Бате... Аз ще помана полта и прорвам на болта. Давайте... Я им приема на ново АП, аз имам 79 АП. Аз имам 66. Аз 66. Аз имам на ново систем. Не се дължи има нещо 79 колкото мене. Едно е. Деди, фанни купувай повече Magic Resistance, защото играеш срещу намираш и да, ама той сигурно се наприл руните само на АП и нещо друго. Да, на АП. Само. Имам ярмар, но не най-повечето нещо. Прави го на такова на Magic Resistance, защото по-добре да правиш, по-добре да имаш такова. Но си рави да ги правим по време на битката, се няма. Абе, ома гъбе, така няма хванах. Вижте си фарма, бе. Деди! Опа, оби грешно. Не фарма в лига.
Можеш да кликнеш върху нея, тази си по-малко АП истинска. Моли ти, ти си първи съм минала, ние преме с мен на 3. Фино бе. Мама мия пицария! Но хода ми преме 2 на 3, не е тесно, арде тук ще може. Стига бе! Добре, ама не си ходи на път, аз съм си на мида. Добре! Айде! Аз ще видим какво ще ви направим, Фино ева да скачваш. Да, ма не мога. Пати, че ти скачам, на що ти скачам бе? Мони! Стилс! Скил лево мак! Мони Стилс! Поне си усели една от магиите, бе, вата! Усели ся, ма та се дошна. Аре фарми и тъпчо. Тим му шестица. Свали некой за да го убия. Ооо, какъв паш! Аааа! Давай тази истинска, дай тази тука. Хай! Ааа, добре. Ето, затова има Ignite, Дени. Аз пък ще ви дай там. Аз ще Ignite так, че да го види твоя. А, добре, маха се. Остави ме да си играем едно в три поле, за ще ме да си играем. От живота ми. Поле ще ми да си се пипам. На мен пък ще ми бъде просто да играя таком да си гледам, а не бъдете обаче. Ха-ха, тая наприхна шашка. Добре, хайде към 6 епизод, момчета, айде, напреде. Абе, тука блед. Аз мога да кюнем тука. Не ми взема това. Тука! Тино, лаги ми заради тебе, бе. И ти нахуй. Блед. Не, шатдаунаха ме. Да. Шатдаунаха ме. Дете ще дъпна. И вече са 14 те дъпна. Тино, лаги ми. О, давай. Давай, тава бате, как се фана, не мога повервам. Трей ми малко такова. Аз ги фарма, нами да си пратим 5 нива на 2, си витам. Добре, да си замълчили. Ало, тъпай некои, тата тук истинска толпа. What the fuck, бе? Я, убих некои. I'm only saved you. Тино, бегай, бе! Хай, я! Немам мана. Ма бия дебич! Я дебич! Скри се тук, бе! Абе, скрил съм се. Може би, може би ще дойде да бия дебич. Вика, може би ще дойде. Тино, бегай, моля ти. Хай! Хай-я! Беги! Беги, бе! Хай! Нема да стане! Баде, да, си плаш! Баде, там изкарах кил от топа! Я гледа, така се взима кил на вода, само от това, че си присъстваш там. Делите! Трябва така да се вълчар от един път! Как се бълбиш? Аз на топа, да ви да се уште. Да, добре. Трябва бутин, само си тази, като бутин. Help me! Е, хора, какво прави Тино? Да, гледа аниме. Е, то не може да ако е под... Що? Добре, Тино, так как я изплаши и защо? Що се гад не лашач? Аре, това има бити. Пау! Давай имаш мана с ней. Пау! Так бутам трет и се реколвам. No, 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 don't do this, my friend! What the fuck? Killed, бате. Deleted. Season doesn't... Ооо! Аз я делитна. Ой-ой-ой-ой-о! Ай! Хай! Бе, едно, беха двамата. Ая! Е, аз ще взема това. Дай,
get baited! Аз ти казвам. Тя беше лес, аз я чакам да ми скочи само. Мони ме дава сега бе... Хора, а... Мърджо, вземах си воденето. Да бе, аз съм трябва... И съм девето ниво с много статум. Аз съм девето ниво. Да, помня. Обаче, помня обаче стана като скъп. Да бе, аз съм сарано на скъп. Тя тая как се ви кривате. И почна да бие по клонинга. Лилита е най-добрите лук. Ти по-мани, тя е скилната. А? Аз ти имам там, тъде. Добре. Братена ми да бутнах в откърята му. Дей, прав си, трябва да се респектира с такива хора. Аре, дай ми да откърваме това. Ааа, къде? Ти не гледаш ли ме? Да, не, аз гледам аниме. Ама, къде да гледаш аниме, като ти не гледаш аниме? Не, не искам! Не искам! Давай драйфиер, давай драйфиер. Дени, идвам, идвам, Дени, към мене, момчето ми. Дени. Дени, не ходи към нея. Добре. За всеки случай. Ей, тук има телепорта, ба. Идвам. Няма мони, остави ме на мене. Филс, мами, спаси ме, тучко! Не мога. Аааа, защо? Защо? Damn, it feels good to be a gangster. Давай, Тино. Ама. Мони, ти си по-пене. Писте, може. Тино, добре, отсик. Маме, не съм! Тино, беше, Тино, умря, Тино, умря. Трябва, е, ти не умря! Ще гледам анимето. Абе, не! Ти го не смей да си гледа анимето, като е... Кой е меджентари? Кой сме да е меджентари? Тебе срам разочарова ръките ли? Абе, ти се... Кой сме да е дабл кил? Да, сериозно, дойде да ми изкача и умре. Аз ще помня долу да помогна. Да взем хилда. Да помогне с мен, да помогне. Баси тъпът. Дала! Мъртва е. Че, хора ще... Още едно легенда. Аз съм 10-0, by the way. Аз съм 10-0. How the fuck?! I'm 2-5. Ма виж ми айтемите. Чакай, не мога да ти гледам айтемите, защото си гледам. Нига, what the fuck. И правим 10 мила. Пате, 276 само от Рабадон. Да, и от спидване. Аз не искате да го убивам. Аз ти казвам. Ето още едно легендари. Мани много веднага. Не, уж ми беше мейн преди на това иначе не беше. Кесай. Е, бати, мисля. Аз си взе. I know. Ме. Да ще питам тази игра, аз съм без. Демай. Дай, фашивам. О, мъгъл, даде тоя флаш. Тая машина. Убих я. Искам они да умре, пусти. Помогни, гобуди! Идвам, да помагам. И да каза господи, о, добре. Чай пе, брат, продължа си гледам на нивото. О, не! О, не, не, сега скил на мина. А, не съм бил тук, аз съм инженер. Значи, да съм. Вена! О, бани, те са бясно така. Мойса, мойна! Тактикс, бани! Трибю, тактикс! Квадра, бани! Май! Де! Да? Кой беше това? Тино, чакай да ми, чакай! Окей. Мой, не идем да умреш! Глед! Путайте!
Добро, тук ли си? Жоре! Жоро! Бум! О, това не е Аз спокойно, аз съм тук нагоре. Бата, аз съм тъжната база и си ги стреля. Защо ми бях? Помогнете! Помогнете ме! Хе-хе-хе! Уау, бях ти да като...